да проповядват Евангелието, да проповядват благата вест на Възкресението, без да бъдат ограничени, т.е. да стигнат до предела. И първият опит от тази проповед е проповедта в градски условия. Защото апостолите къде отиват? Като четем Деяния апостолски, виждам, че те отиват в синагогите. Синагогите са в големите метрополии в Антиохия, Александрия, Рим. Големите градове, като са съсредоточени повечето от евреите и от юдействащите. И градовете са първите места, които, може да се каже, са овладени или първите места, на които пониква семето, което се ячат разсява, което се ячат излиза да разпръсне. А малко по-късно, след овладяването на града и на градското пространство, идва времето, в което бива овладяно и пространството извън града, защото границите на Вселената не се свежат само до града и до градското пространство. И виждаме същите тези хора, или по-скоро хора със същия апостолски дух, да овладяват и пустинята. Да стигат до границите на местата, които до тогава са били запазени само за дявола, защото в разбирането на древните, пустинята е място, което дяволът обитава. С неговата безлюдност, с нейната безплодност, с нейната мъртвост. Това е мястото, където дяволът може да бъде предизвикан по най-автентичен, по най-директния начин. И тогава виждаме хората с апостолски труд да стигат до границите и на тази вселена. 21 века по-късно, говорим за това какъв е смисълът днес да актуализираме думите на Христос. Защото аз така разбирам въпроса за смисъла на аскезата. Аскезата заради нещо, аскезата заради това, което трябва да бъде свършено след упражнението, след движението. И сега като се замислите, когато апостолите са пътували от град на град, това не е било пътуване за удоволствие. Обикновено, когато ние пътуваме, си правим планове предварително, понякога дори се резервираме местата за спане и искаме всичко да бъде максимално предвидимо. Ако тези хора са тръгвали на път, без да знаят дали ще стигнат живи до мястото, на което очакват да отидат. А много от тях умират на местата, на които отидат. Апостолите, почти всички, умират от мъченическа смърт. Тоест, грижата за комфорта, грижата за удобството, грижата за подсигуреността в тази нагласа липсва. И ако кажем, че те са търпели лишения, най-малко може да се спомня за думите на апостол Павел, който описва всичко това, което хора като него претърпяват. Ако те са търпели лишения, тези лишения, забележете, те са осмислени от това място, на което той трябва да отиде. Той търпи да бъде хвърлен от кораба дори заради мястото, на което трябва да отиде, а не просто защото обича да пътува по море. И в този смисъл, какъвто и да е подвиг, ако няма смисъл, и ако този смисъл е различен от думите на Христос, да бъде благословено и да бъде свидетелствано това Евангелие и тая блага вест, тогава остава едно просто упражнение в нещо. Една проста аскеза. Думата аскеза в гръцкото аскис е упражнение. Когато студентите правят упражнения или когато учениците в клас правят упражнения, обикновено се казва, че правят аскеси, правят аскеза. Тоест аскезата не е самоцелна, това е очевидно. Но забележете, в овладяването на пустинята имаме същото. Имаме овладяване на бягство в едно пространство, което всъщност не е пространство на изолацията, но е пространство, което трябва да бъде овладяно, новата граница и по-скоро предела на Вселената, там където границата вече среща способността на човешките възможности да издържи повече от един ден без храна или без вода. Днес, когато се връщаме към примерите от миналото и оценяваме дали сме способни да ги имитираме, да ги повторим или едва ли можем да добавим нещо друго, въпросът за смисъл стои още по-сериозно, защото къде можеш да отидеш днес до границите на коя Вселена, която вече не е овладяна? И в този смисъл всички граници изглеждат овладени. Градското пространство е овладяно, пустините са овладени, до голяма степен е структуриран и монашеския живот и всеки друг опит, аскетичен, описани са в книгите, могат да бъдат
рецитирани, могат да бъдат имитирани. И в същото време виждаме как в тила или в това, което остава обикновено зад гърба ни, се оказват големите пробойни или големите проблеми, които ние подценяваме или които ние пропускаме. Или които си мислим, че са твърде лесни. Защото отнасяме подвига непременно към един, как да го кажа, униформен начин на съществуване, униформен начин на живот. Но трябва да говорим от гледна точка на съвременния човек, аз ще повторя нещо, което ми се случи друг път съм казвал тук. Най-голямата аскеза на днешното време, може би тази граница, която винаги остава далеч от нас, която трябва да бъде овладяването първа, е да живееш с еквилизма на другия. Независимо дали това е в монашеския опит или в семейния живот. Защото да живееш с егоизма на други означава да наистина да си задаваш постоянно въпроса какъв е смисъла. Ако не можеш да превърнеш другия в различен човек, ако не можеш да постигнеш от него това, просто той да бъде копипейст на това, което си ти, ако той въпреки всичко си остава това, което е, и ти продължаваш да живееш с него, и в манастира, и в семейния живот, предполага усилие. Предполага нещо, което, разбира се, много хора могат да кажат, не е за мен, този формат просто не е за мен. Излизат и се намира друго поприще. Но ако останеш в този формат, така образно казано, няма как да го направиш без усилие. И няма как да го направиш без въпрос за смисъл. Ти можеш да го правиш, ако не си християнин, по този начин да наказваш себе си, или да наказваш други, или да наказваш хората, които са свидетели на вашия неуспешен формат. Ако си християнин обаче, тогава защо трябва да го правиш или по какъв начин трябва да го направиш? Така че хем да приличаш малко или много на светците от миналото, хем в същото време да не живееш в някаква шизофренична ситуация, в която само миналото ти харесва, а настоящето е всичко възможно най-лошо. И ако си даваме сметка, че животът с другия предполага надмогване на това, което си, а не надмогване на това, което той е, ако опитът на послушника в манастира е опит от отказване от собствената си воля, предаването на себе си, на волята на някой друг, забележете, това е доста тежко бреме и доста тежко иго, което си заслужава да бъде носено, но ако си с Христос, тогава разбираш смисъл на думите за моето бреме, което е леко, и за моето иго, което може да бъде понесено. Защото само когато си с Христос, ти не живееш с егоизъм, който те смазва. Когато живееш с Христос, тогава нямаш егоизъм от Негова страна, който да те поставя в ситуация на заложник. И тогава си даваме сметка, че ако Христовото бреме и иго е леко, защото това е, което Той иска от нас да понесем, и това е, което Той иска от нас да покажем на другите, тогава ние трябва да направим нещо с нашето его, защото другият заслужава това отношение, което Христос има спрямо нас. И ако Той не ни натоварва с Неговото его, или с Неговото бреме, или с Неговото иго, тогава ние, ако искаме да приличаме на Него, трябва да освободим другия от нашето иго. Къде живеем? С кого живеем? Ако сме монаси, ако сме в манастира, или ако сме хора в света, аз мисля, че и в един и в другия случай имаме една и съща поръка от Христос и едно и също изпитание, което трябва да преодоляваме. Да живеем с другия. Или по-скоро да живеем с другия, така че нашето бреме и нашето иго да не го смазват. И ако има начин да ги обърнем към себе си, да направим така, че бремето и игото да не са разрушителни за самите нас. Значи ние можем да бъдем аскети и да се разрушим. Ние можем да бъдем подвижници и да се самоубием. Светият Тимей Търновски пише на един от монасите, той е всъщност негов племенник, Киприан, който е на Света